Ти си... Ах, мохапа! Опасно, човече! Опасно, човече! Ама ти си едно опасно, човече! А не е смешно? Ти си опасно, човече! Опасно, човече! Опасно, човече! Опасно! Зато ли ти е смешно? Опасно, човече! Мами, те ли са олигави? Опасно, човече! Кажи му, че е опасен чап. Опасно, човече! Опасно, човече! Опасно! Опасно, човече! Опасно, човече! Много смешно! Смешно, човече! Ти си опасно, човече! Абе, опасно, бе! Абе, опасно, бе! Опасно, бе! What? Чук? Чук? Опасно, момче! Ти бе, опасно, бе! Я дай така срещу... По посока на светлината. Как? Еми така, по посока на светлината да е, защото те срещу с Аз прозорец. обръщах, за да се види как се смее. Дали? Теди, ти си една опасно, човече. Едно опасно, човече. Опасно, човече. Опасно, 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 опасно. Опасно, човече. Ти бе, хапис вече, бе, ти ще направиш опасен. Опасен си. Направи му дръж куче да видим ще иде ли. Дръж куче му направи. Не, мама не прави така, само Дръж куче. Дръж куче. Еш куче. Иска. Но пък за сметка на те е опасно, човече. Опасно, човече. Опасно, бе.